Вината и просекото на Весковадо са произведени по специална венецианска винена традиция, налагайки своята идентичност. С определен вкус, интензивен и пълноценен, на които Весковадо е отдал и посветил голяма част от усилията си със страст и сила, наследена от вековете посредите на една история, която има своите корени в провинция Венето. Весковадо. Хилядолетна култура в една бутилка. Първа среща за 2020 на Чаша вино. Здравейте, скъпи наши зрители! Очакват ни още много срещи през новата година. Бъдете здрави и възторжени! Много празници по Коледа, по Нова година. Съвсем за кратко тръгна деловата нова 2020 и въобще не си мислете, че не предстоят нови празници. Има и много добре ги знаем, че след Коледа и след Нова година идва какво? Идва Йорданов ден и идва Иванов ден. Нали? Както се казва, от кал да е Иван да е. И разбира се, ние в първото предаване за 2020 година сме поканили не един Иван, поканили сме един голям Иван и една прекрасна Ивана. Иван и Ивана Дякови са нашите първи гости за 2020 година. Значи има едно поверие, нали, първият човек, който там за Игнажден си въжи, нали, но и за новата година, който пръв прекрачи прага, такава ще бъде годината за нашето предаване на Чаша вино. Започваме с прелеста, младостта, таланта и очарованието и всичко, което носите вие, като индивидуални изпълнители, като дует, като семейство, като баща и дъщеря, така че вижте колко много послания ни носите за новата 2020. Добре дошли! Добре, и на здраве. Добре. Да питам Ивана дали пие вино. Пие ли вино? Пие. Да. Минала си 18 години. Минала си ги. Добре. На здраве за новата година. Харесва ви, нали? Добре, добре. И така, значи, Иван и Ивана, предстои Иванов ден и ще ви питам с това, нали, как ще празнувате двойни имен ден в семейството. Кой организира празниците? Кой завеждаш възторзите при вас? Еми, обикновено. Аз така решаваме къде и какво, но тя казва да. Аха, нали? Добре. След обдумахме, да. Еми, празнуваме с приятели. Всяка година сме на различни места, в различни заведения. Случвало се и в къщи сме се събирали. Така че винаги Иванов ден е един хубав празник, да. С много емоция, закачки, песни. Не може да не се мине без песен, нали? Да, предполагам, че гостите са ви така на различни възрасти, като се има предвид младежката аудитория, гости, приятели на Ивана и почитатели, приятели на семейството на Иван, така че със сигурност се получава доста разнообразно. Тя малко ще си разкажеш за нея, защото имам тези действия. Отделно още един път си прави с нейни приятели. Да, спразнуваме Иванов ден два пъти общо взето. Веднъж се събираме семейно с всички наши познати, близки, кумове. Там от най-малките до най-големите всички заедно много се веселим, песни, танци. Въобще много хубав празник си правим и след това вече аз излизам с моите приятели. Отделно, навън да ги почерпя за здраве, да е хубава годината също така. И общо взето, аз празнувам бабки Иван. Чудесно! Спазвате традициите, да, ето казвате, че и кумовете са с вас, да. И на този ден. Да, а откъде ви идва, на нея е ясно откъде идва името Ивана, на тебе откъде ти идва? Носиш ли на някого, на дядо нещо или на кого си кръстен? Ами аз много път съм казвал така, но няма как да го измена това нещо, защото не го помня. Прадяло съм го. Иван, който е пял хубаво, така са ми казвали моите родители. И бил е така певец в черквата. Ага. Явно съм вземал нещо от неговите гени. И оттам идва името и вече... А пък, мене знаете, че Иван Закус. Така ме даре някой ми казват. Ето. Така се е случило в живота. Развил съм тази
тая дарба все пак не се дава на всеки, но не е само дарбата, казвам съм и на нея казвам, имаш някакъв талант, но този талант трябва да се развива. Ако не го развиваш, просто няма как да постигнеш успехи. Така че да сме живи и здрави, да работим, особено тя, както предаваме щафетата от по-възраст на по-младите, тя се справя. Така за сега върви от досегаща линия. Да. А вие имате ли колебания относно името за това прекрасно същество, когато се появи на бял свят да се казва Ивана, или имахте и други намерения за имена? За Ивана не, да. Аз нямах. Няма, категорично. Това беше решение да идвам на майка и тя си беше. Това е малко като изненада за него, подарък, да се казва. Да, аз исках да имам дъщеря. Да. И така стана. Имало и други, нали, идеи за имена, там за баби и дядо си, така да... За да спазите традицията, нали, вие? Обаче, в крайна сметка, мама е решила твърдо и баба ще се казва. Да, да. Подарък малко за него. Да, да, да. Изненада. Такъв хубав подарък, наистина. А и сега сте един така чудесен дует. Сигурно за теб е много... как да кажа, той е и от една страна и лесно, но от друга страна отговорно, нали, да си в дует с баща ти, защото той, да, ще ти помага, нали, като ти е родител, няма начин, но пък всички ще имат много големи очаквания и това е малко така, дето се казва, нож с две остриета. Същото предполагаме и за теб, защото хем ти е дете и ти искаш да му помогнеш, хем искаш да, дето се казва, нали, самостоятелно да си се открои. И точно това си го говоря много пъти, кай съм го казвал, на нея си е много трудно, защото е сравняват едва ли не с мене и казват всеки, тя на Иван, дъщеря му, има разни хора, които си мислят, че това се получава за ден, два или година. Да. Не става така. Нормално е тя да трупа опит през тези години. Аз колко години имам с тази музика и все още се уча и се старая, така че да ги правя нещата по-професионално. И за нея ще е трудно, но аз съм казал, няма лесно без трудно. Това е. Гониш си нещата заедно. Така и майка и тя тримата решава на някои работи, как да стана, коя песен да е, какво да е, добре ли е изпяла, не е ли добре. И коментираме и тези неща много, а пък най-големия критик е майка и. Така ли, тя и към двамата, нали? При нея няма. Когато е хубаво, ще го кажа, че е хубаво. Когато е зле, не прощава, няма такова. И така е възпитавана, да не се притеснява от нещо, което първо някой казал или писал. Това го се абстрахира от това нещо, защото винаги не могат да обичат всички и просто си гледай твоите неща, твоята пътека, както аз си вървя в моите неща, без да се интересувам другия какво направил, какво не направил. Нека да са живи и здрави всички колеги, всички уважавам, но като чуя хубаво, казвам да. Браво. Защото ние сме хора на изкуството и мисля, че едни истински така хора, които правят изкуство, би трябвало да имат по-широки души и сърца, за да може да уважаваш всеки, на всеки труда, всеки е индивидуалност, всеки е една вселена голяма. И ти, ако не уважиш неговите неща, един го прави малко по-добре или така му се случва. Но не трябва да го уважаваш труда на никой изобщо в живота. Защото всеки има самочувствие, всеки е роден на този свят, как пее в една песен аз. За обич всеки от нас роден е. Така че и да не е казвам, не се притеснявам,
критиката е градивна, хубава, когато нещо такова. И ти го усетиш това нещо, самият ти го усетиш, че някой е видял нещо, което не си го направил като такова. Кажи благодаря, постараваш се да го направиш както трябва. Следващия път, повече по-добре. Да, да. Има ли много критикари? Как го усещаш? Истината е, че като бях по-малка, повече забелязвах тези неща, повече ми бяха. Сега вече не давам чак толкова голямо значение. Гледам да си правя моите неща, да се съсредоточа върху тях, да станат хубави и песните, и клиповете, и цялостното. Целият проект, който сме направили, да стане хубав за нашите почитатели. И после като виждам как хората го оценяват това и го харесват и ми пишат много положителни също отзиви, тогава се радвам, разбира се, и всичко тези, които са повече критикарските, гледам да не ни забелязвам толкова много, защото те не дават градивна критика, за да мога аз да порасна, те просто е някакъв вид хейт това и не гледам да не обръщам внимание. Много добре правиш, да. Наистина много добре правиш. Да, когато няма нещо аргументирано от другата страна, като аргумент за даден проект или за каквото и да е, тогава наистина няма смисъл от това нещо. Само така се нагнетява ситуация, живот и така, да, така. Ти сама ли избра всъщност музиката? Как се случи точно при тебе? То, дето се казва, няма начин, нали, да избягаш от съдбата си. Но имаше ли други желания да речем да се занимаваш нещо друго? Ми, аз не знам, още от малка съм с музиката, още от когато той беше солист на ансамбъл Пирин, съм ходила по участие тук, по концерти в зала Яворов. Естествено, от малка съм с музиката, винаги, постоянно. И то така просто се случи, не знам. Учих в Национална хуманитарна гимназия, паралелка с профил музика и просто музиката си е за мен винаги била част от живота ми, но сега в университета вече уча международни отношения, нещо малко по-различно. Не знам за бъдеще как ще се случат нещата, но вярвам, че музиката винаги ще си е с мен и каквото и да се случи, аз ще си продължавам да си пея и да си правя хубави неща. Да. Фолклорната музика е тази музика, с която аз поне в това съм те слушала и в това съм те гледала. Да. Имаш ли някакви такива други желания, наречем, да се занимаваш с друг вид музика, друг жанр, нещо? Ние правим и някои други песни, не е само фолклор, те са малко по-популярна музика, но ще видим как ще се развият нещата. Да, правим и друг вид музика, не само фолклор. Да. Аз не искам. Да? За това, точно за този въпрос, как каза преди малко, аз искам да си хора така по моята, което го правя най-добре, това искам да правя. Да. Човек, ако се разпилее от много стилове, става не както трябва да е. Но съм направил 2-3 песни, така, 3-4 песни, малко в по така забавен стил да го кажа, с китара, с такива неща, да. Като балада, но с хубав текст. И затова не искам да ги смесвам. Когато ми пари един хубав текст, една хубава песен, хубаво да я направиш. Аз мога да пея, но ме знаят като изпълнител на македонски песни, на народни песни. Стреми се да правя нови неща, авторски в тая насока. Не искам да се спре. Тя има право, защото е млад човек. Аз слушам така отстрани, някакво без тя да знае, на телевизора има някоя песен и тя пее. Тя пее много верно. Но защо не се отпуска в тия поп-музиката, защото има много ангажименти. Редовна е в университета. Тя като ученичка, не е като детка. Да, браво! Тя е на всяка... На всяка лекция. Тя не пропуска. Браво! И преподаватели казват, какво правите ви, ти не... Няма пропускане. И аз също им казал, имаше желание да учи народно пеене
на егето. Добре, но прецени си дали това ти е... С това можеш да вървиш напред или как? А, тя прецени и си каза, тата, народното, не искам да учихме повече, не искам да учи по-нататък на нас, защото ние с тебе можем да си правим песни всяко едно време. Това е хоби, а ума другото си има вече като образование. Добре е, добре е това, защото един човек може да се докаже там, където мисля, че е най-добре. Не си ми давал никакви... така да натискам за нещо. Да. Не, когато тя пожелая, правим тази песня или друго и така. Много се радвам, че тя носи така, нали, харизма. Да. Камерата обича. Да. Където и да отиди, обича много, много, на мен е много важно, че обича много българската носия. Да, и много хубаво стои, да. Много млади хора се срамуват да облекат носия. Тук старите баби... Да, старомодно, да. При нея е обратното. Тя има желание и все едно тя даже... Тя краси носията. Да. Просто, ако я носиш, това нещо с желание, то личи. И всичко хубаво на младия човек, казва, отива всичко. Да. И се радвам, когато виждам млади хора, млади изпълнители, които така уважават българския фолклор, уважават българската носия. Сега не е казвам специално всичко да е като едно време, нали, само шалвари, потури и такива работи, но да е стилизирано, да има фолклорни елементи в тях. Аз също го одобрявам това, но да не се прекалява с кич. Така, и много е разпознаваема като има с носията и хората обичат и я търсят. Където и да сме отишли и по света. Да. Аз с носия съм си още в детската градина. Аз много малко още съм участвала в негови клипове с народна носия. Съм в детската градина буквално. После започнах народни танци, 13 години съм танцувала народни танци. И просто носията изобщо не е слизала от мен. Да. Да. Казахте, че сте били извън граница с Динамспоре. Къде? Канада, Америка? Къде сте били? Да. Каза в чужбина много я харесват. Къде бяхте? Това е проект от миналата година, така ли? Да, 2019-та, да. Бяхме едно задокеанско турне по покана на нашите сънародници, които са там по Америка и Канада. Идихме и там бяхме края на март и април месец в Америка и в Канада. Открихме много градове. Чикаго, Детройт, Денвър, Лас Вегас, дори Майами. В Канада бяхме в Монреал, Торонто и в Калгари също. Ниагара. На Ниагара, да, също на Ниагара. Много места посетихме за толкова кратко време и просто аз... За първи път ми беше да ходя в САЩ и Канада. Много съм впечатлена, бих отишла пак определено. Но за живеене си предпочитам тук, нали? Съм си, да. Тук е моето място. Имахте всъщност концерти пред българска публика. Имаше ли интерес? Какво беше предполагано? Какво е било? Просто... Много. Нали? Много. Просто тя видя там. Аз си казах, понеже аз съм бил преди нея, два пъти съм бил там. Знам какво и казах. Готви се за нещо, да. Което, нали, ще... Тя така гледаше, нали? Там има, да видиш, само се очудваш на тези неща, как са направени сгради, улици, коли, много нещо. Грамадно, там е винаги много голямо. Да, размерите сега. Са уникални, но най-доброто изживяване си е там с нашите сънародници, които са. И срещите с тях бяха много емоционални. Просто виждаш как не могат да задържат те емоцията си. Да. Песните за горбет такива, които имаме... Особено, да, им сигурно влияят. Мъката по България личи и много сълзи. И сълзи от щастие така пееха с нас, с кеф. И това продължаваше една наша среща в порядъка на 4
4-5 часа и пеяхме. Ого! Да, да, те няма. Там колко да им пееш, те не се, не се насищат на това. И не даже, само и на нас. Да, и между нас. И на нас ни достави удоволствие, не само, че те не искат да си тръгваме, но и ние. И вие не искате. Да искате максимално да им дадете, нали, от това, което... Такова много им беше болно, така мъчно, като гледахме там деца, малки деца, играят нашите хора и там с техните родители. И представях едно колко е, откъде им идва и мъката на тези хора, защото тези деца няма се върнат до България. Не. Остават там. Но пък бяха с народни музики, малките деца. Да, да. Така ли? Да, да, да. Да, да, да. И няма какво да говорим. Казвам си го много пъти. Камък е стежи на мястото. И си е така. Okay. Ако по някакъв начин сме умеем тук да си подредиме къщичката с този наш фолклор, където го няма никъде. Няма го, наистина го няма. И съм говорил така с японци, които казват, значи, дойде време, ние ще ви продаваме фолклор, защото те снимат всичко. Да. И ето, без да го сме искали, видяхме как една наша българка в фолклор на Русия е станала емблема на тяхната олимпиада сега, която ще е в Токио. Аха, българска Русия. Да, да. И в марка, юбилейно. Да. Как ценят японците българското, да. А ние, какви хора сме, аз не мога да знам какво стана тук с тази култура, как се умешиха нещата. Една слободия, което е криво разбрана, демокрация. Да. И това най-много ме е това. Държави около нас, които са всички. Държави няма една да прави изключение. Румъния, Сърбия, Македония, Северна Македония, както ще да е, Гърция, Турция, всяка една държава, аз съм ходил по тези държави и тя е ходила, много ви казваше, да всякъде си обичат тяхната музика и си я пеят. А ние, в България, сме единствените, които пееме всичко. Да. И си давам, тогава, като поразмисля, така си давам една оценка така на нашия, какво правиме. Защото, щом една страна се развива нейния фолклор и само нейния, това значи, че тя развива изкуството си. То няма как да не се развива, като, като работи върху своята си музика. А ние на къде вървим? Ние по момента се разделим на всякакво. Затова имаме 6. Затова имаме 6. Има сега най-възраждане. Аз усещам, че има така един, нали, едно възраждане на интереса към народната музика и младите хора. Колко много започнаха да танцуват народни танци. Да. Да. Учат нови. И аз мисля, че също има така възраждане. Затова пък ние правим нови песни хубави и да се веселят хората. Да. Еми, сега даже ще ходим на 18-ти. Къде ще ходите, да? Това ще е първото излизане след новата година. Да? Вече в Лондон. В Лондон отивате сега? А, съвсем скоро. Да, отиваме и там правя 10 години танцов клуб, Весело хоро. И още преди нова година, доста време, се свързаха с вас, да. Да. И пееме ние на този юбилей. И аз съм бил там. Още ли подсидах сам в един друг заведение. Да? Дойдоха много хора. Много хора играят. Идват с носиите си. Там има много такива групи, да, които играят. И, както казах преди малко, те не спират. Примерно, ако съм сам и пях 2 часа и половина, 3, след това почва да играят. Да. Има си диджей, който пуска само наша фолклорна музика. Да. А различни хора, ама толкова различни ритми и толкова различни темпа, те не спират да играят. Да. Това им е празник, всяка събота и неделя, като се върнат
1919. В Лондон, значи, да, еми ето виждаш и колко много ще си полезни международните отношения. Нали, в този смисъл. А, да, това е към. Миналата година, 2019, също бяхме в Испания с него, там да пееме на българските ни сънародници. След това аз бях и в Украина, в Одеса, така се случиха нещата. Въобще българите са навсякъде по света, просто и обичат българския фолклор, навсякъде са с народници, танцуват, веселят се, просто нямат грешка българите. Да, е сега не сме с фолклорни носи, много, пак си с пак елементи, да, с елементи на шевица. Да. Ще оставите автограф на ето тези две снимки, тук на тази, на тази, на този фон. Ето с това нещо, като част от традицията на нашето предаване, гостите ни да се да оставят послание или изречение или дума. Да. Правим едни албуми с снимките на всички наши гости. И сега ще прибавим и Ивана Дякови. Да, ето и тук, ще напишете, така че ще направите едно нещо като общо послание и двата автографа на двамата. Същото ще направите и тук, така че започвате оттам. Ами ето сега, когато е един гост, мисли нали какво напиша, обаче сега, когато са двама, трябва ли да се консултират или единия да има доверие на другия, какво ще напише от името на двамата? Е, аз имам доверие, ще разбира се. Пълно доверие си имате, нали, един друг. Има ние да... Да се разпиши нещо. Да. Чекай. Какво написа Ивана? С най-добри пожелания. Благодаря. На телевизията, нали така? Може, може и само, да. Ако искаш, ти можеш да го допълниш, да речем. На телевизия Дарца и така да бъде. Да. Да, ето и тук след това ще го направите. Нещо, че има там долу различни цветове, които на места изпъква повече, на места по-малко. И същото нещо ще направим и тук. Може да, така. Ето, много важно и това. Така, чарага. Ай, тук ще се запиша. Добре. Така. Ивана, сложи ли не ти автограф? Да, да. Добре, имаш? Ето и тук сега същото ще го направим. Добре. Отгоре чудесно, с най-добри пожелания на телевизия Дарт, Чънъга, Иван и Ивана Дякови. Да? Можеш да го направиш и там, може да е същото. Ако искаш, може да е нещо друго, както решиш. Но може и същото да е, с най-добри пожелания. По-красноречиво от това, просто. Не сме ви да, подготвили, в смисъл не сме ви казали да се подготвите, може и да е по-различно, както решиш. И така, значи сега сте в подготовка за Лондон и среща с българските емигранти там. Ще бъде къде е това нещо? В някое заведение или в български културен център? Голяма зала, те са го организирали. Да. И така, добре. Така, добре. Много е, там е много, тук в Европа. Да, това е така малко, носталгията по нашата, по фолклора, не е чак толкова силна носталгията, колкото в Америка. Да. Те по-често си идват тук. Да, да, в Европа. Но пък много, много повече се занимават с фолклор. Да. Повече играят. Да. Там няма време в Америка, малко по-друга. Различен ритъм. Да, тук какво написа сега? Добре. С пожелание за здраве и ползотворна нова година на телевизия Дарт от сърце. Е, благодаря. Добре, от сърце благодарим. Да, добре, супер. Добре. И така, подписи. Добре. И така, да, може отдолу, може горе, където решиш. Да, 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 да. Ще Да. Напишем? Ние ще... Ето,
Да, ето, виж сега как добре те ориентира. Добре. Ето това е, когато е дует и когато са Иван и Ивана, просто с две думи се разбира. Тук се подпиши точка, край, ясно. Слушаш и толкова. А, получавате една бутилка вино с едно чудесно италианско просеко от екипа на предаването на Чаша вино и телевизия Дартс. Прибавете към групата, с която ще го изпиете, и майката на Ивана, защото тя е от мен на част, така от вашия артистичен, нали, вие сте дует, но сте, как да кажа, артистично семейство, в което винаги да има сговор. Да има така много успешни моменти, много здраве, бъдете здрави и до нови срещи с българския фолклор. Много ви благодаря за това, че бяхте наши гости. Хубаво изкарване на Иванов ден ви пожелавам. И на първия, и на втория, Ивана. Да, благодарим и ние, на вас пожелаваме, на телевизията да станете един от най-хубавите телевизии. Благодарим. В България и да ви гледаме навсякъде. Благодаря много. Първите ни гости за 2020 – Иван и Ивана Дякови. Благодаря ви. Благодарим ви. Вината и просекото на Веско Вадо са произведени по специална венецианска винена традиция, налагайки своята идентичност. С определен вкус, интензивен и пълноценен, на които Веско Вадо е отдал и посветил голяма част от усилията си със страст и сила, наследена от вековете посредите на една история, която има своите корени в провинция Венето. Веско Вадо. Хилядолетна култура в една бутилка.